Българската телевизия представя Гичето и Минка, деня на четенето. То така е. Не би мирно стояло, не би чудо видяло. Какво ти говори Пенко, ти не го слушай. Той е лъжец. Лъжец. Говори, че имам да му връщам 2000 лева. Той е лъжец, Пенчо. Не го слушай него. Да. Ами какво прави? Тук съм с Минка. Ами как е? Минка ми страхотно е Минка. Да, добре. Оф, чакай ма, тъмън ти носа за ядене. Болна съм! Дама, Иванки, тя ще чуй май. Весца. Коси, мама! Срещна, мама! Мая се събудай да идеш. Айде. Кой има за ядене? Аз съм ги правила. Ух, колко са ужасни. Яш, айде. Айде. Яш, ма. Ама ти се превемаш там. Мали, колко е ужасно. Айде, чао, че имам да говоря с Леля и Иванка. Топа и то. Уф, шупата ми аз стана. Мали. Ковишка, чакал, ма! Пакът, ма! Има помогни. Долу ли си, ма? Да. Ковишка, чакал тогава, ма! Стани и седи на дивана като нормален човек! Вещица умряла! Драпи масата, ма! Спадни ти е. Али май имах вдовското отдяло, ма! Те ще ми викаш, ма! Так ще ми викаш! Тъй ли? Така ли? Ще ми викаш! Гече, ма! Гече! Уф, ела ти казвам, аз какво стана не иска пред Така, не знаеш Иванчо, ма? От съседното село. Спиш ли, ма? Няма, не спомня. От дето дойде на къла. И нали знаеш Иванчо от съседното село? Да. Дед, нали го знаеш къв беше там транс-жандара? Да. И да има книгата, ма! Книгата, ма! Не забравяй, че от един на четенето. Кой ти го каза това, ма? Че те не се научи да четеш. Затова ли Леля ти куми ония ден ми звъня? Леля ти куми, ма. От съседното село, от Стара Загора. Тя ми звъня, тя ми каза. И кой ти каза кумито? Кумито тя, ти го спомняш така ли? Каза ми. Беше ми даскал по български. Беше ми казала, че утре деня на четенето иска да измъчва учениците си пак да четат по литература. Така правиш и с нас на времето. Ма какви добри деца... Много смешно, ба! Ма какви добри деца излязват с добро образование. Нали ма. Помниш ли, че не можа да завършиш 5 клас и го повтаря 4 пъти? Ами така и не можах да запомня, че е в объркан ги вече. Не можах да запомня, че Хайдути е на Любен Кравелов. Аз казах, че е на Иван Вазов. Ох, ма доста, ма! Хайдути е на Бойко Бърсов. Аз не си спомням. Речем пак за братката, ма. Помогни ми да стана. Чакай, ма! Помогни ми, ма. Като зачаткам да Помогни ми да стана, ма! Бабо, добре, ма! И знаеш, че съм болна! Болна ли? А! Имаш психически отклонения, ама. Това си болна само.
Императори. Пина с това български ми. То ни на толкова. Чакай, да, ще ти помага, бе. Ела стани. Така. Бе, ти на мене ли ще ме биеш, ма? Карай, ма. Айде. Говейко мръсно. Айде, бе. Тук контрибутора настъпа. Чакай да се завия малко, че. Остави родопското дяло, ма! Ма с теб па за котия, ма. Ще речи, че си болна. Болна съм, виж, топи! Ще видиш, дето, ще видиш. Папа, тенджерата, ма! Чакай, ма, чакай, ма. Дай да четим. Чакай. Ей, сега идвам. Само да взема едно нещо. Сега да четим. Гиче, ма! Ела да виж колко хубава книга съм намерил за нашия род в Аушвиц. Чакай, сега идвам. Войни. Пак ли, ма? Не! Не! Лъжецата остей! Какво викаш сега? Стой, ма, стой, ма. Стой сега си. Стой, стой, стой. Не, махни са! Махни са! Махни са! Сибао, ма! Сибао! Сибао! Ма болна съм, па! Айде. Искам да говоря с Иванка. Баш, безобразието! Ало, Иванка. Уф, това е моето време. За барак. О! Това кой бе? Чакай, ма. Ощях да й казвам да тъз бе. Да, за книгата. За бараката съм ги скрила в тайника. Няма, никой не знае къде са. Да. Викаш, че паднала бараката ли, ма? Чакай, сега ще проверя. Само давно няма никой да види къде висят. Чакай, има ли някой да види къде висят ключовете? Айде. Отивам към бараката. Гиче, ма, къде отиде тъз бе? Къде ми метнала родопското дяло бе? Ти родя от по-старо тия! Нищо, нищо, аз станах. Гледай, където е оздавито. Той направо дядо видя, беше там да опъл учениците. На къде беше? На смата, на шипка. Гледай. 500 или 500 годишно. Почти 300 годишно заби. Виж, нищо няма. Си едно ново тимо. Ох, къде ще... Да й носа книга, да чете. Защото 3 дни на четенето. Сега я да й дам. Любимата ми е религия. Той за исляма. Или Библията на старобългарски. Извиняй, Господи. Аллах да ме закръля. Вата, дига бе. Най-хубавите басни. За ти книга да четеш! Чакай, че не мога да намеря хубава свясна книга, де да се разкарва. Те едно време ги правяха хубави, сега гледай какво е яни.
трябва да свърша нещо. Кот, мама! Ко? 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 Кома! Тико! Кой искаш? Нищо матка. Ядах. Не мога от тази да с голяма лава бира шоколадчето. Виж как мига ти носа. Падна ми чердицата. Много интересна. Чакай да обясня на последователите. Много интересна книга за деца под 12 годишна възраст. Всичко е обяснено като за детски език. Диче не мамира с тия халача. Все пак е много хубава книга. Разказва се за нашия род. Все пак е направена от нас. Как може да се види. Тук може да се види хората ни как са работили в Аушвиц. Мътя чема! Да. И да. И сега, нека да насърчим малките ни последователи. Как ще насърчиш ти, ма? Как ще насърчиш, ма? Така, деца, да знаете, Разкажи легендата за баба Куми. баба Куми, тя много добър човек беше. Ма много ни я харесваха, много ни я слушаха. Тя се опитваш да вкара нещо в главите на децата като тебе, ме! Кой ще ме завергаш там тук, ма? Кой ще ме завергаш? Кой ще ме завергаш? Кой ще ме завергаш? Виж, ще пазя. Да знаете, да знаете, деца, не бъдете кът баба ви Минка. Това е посланието. Снимачния екип на БНТ изключително благодарим на Яна Тигана от снимачния екип, Теодор Желязков изпълнява Гичото и Живко Иванов изпълнява Минка. Гашн бащи, бе! И сега бе, така е другата реплика бе. Край! Гашн бащи, бе! И сега.